Търсите си подходящ диван за домашно кино. В Мека Мебел Чобанови се грижим за удобството на нашите клиенти. Почувствайте качеството и комфорта, които предлагаме, и се насладете на истинската почивка, която заслужавате. В някои модели голямата функция сън се осъществява с помощта на една или повече табуретки. В други случаи самите дивани са си големи и просторни. Този вид дивани се срещат изключително рядко, а хората ги харесват много, защото си легнал пред телевизора с семейството. Не само конструкцията, но и външният вид на вашата гарнитура може да бъде персонализиран. В нашия асортимент от висококачествени дамаски и богата цветова палитра ще намерите идеалния завършек. Безплатна доставка до вашия дом. Можете да ни намерите в град Плевен, жилищен квартал Дружба 256. Ако това, което правим, ви допада, харесайте и посетете нашия сайт.